е да направят така хирурзите, че мацата да изглежда по-така прибраничка. Събужда се жената от вагинопластиката, какво да види в стаята? Два прекрасни букета, кой от кой по-хубави. Вика сестрата, букети. Сестрата казва, ето този по-хубавия госпожо от вашия съпруг, той дойде, видя резултата, много е доволен, смята, че вие сте истински герой. И този букет е от него. А втория е от един наш пациент от изгарянията, който ви е много благодарен за новите си уши. Благодаря ви, доктор Ненков. Билборд. Добре. Благодаря за вниманието. Така, уважаеми приятели, това беше само началото. Пропуснахме да кажем една реплика, която въвеждаме винаги. Ако има много малки деца в залата, като дигне доктора ръка, той вдигна в началото на неговото слово, да им пушвате ушите. Защото има много наши приятели сутрин, дето си намаляват радиото, нали? И да им затваряте очите. За очите не знам. В изнесеното ни радиошоу е време за реклами! Хей, приятели, нови и стари, елате да ударим тамла с гумари. Тази вечер всички пият пломари, само ние не. Време за реклама. Мария, медицинското лице, да се появи с пломари и метакса. Тичаш ли, Мария? Шофирате стария си автомобил трета употреба и ви откажат спирачките напълно безплатно, идете на автогарата, на аерогарата и хванете първия самолет напълно безплатно. И не се връщайте повече никога. Реклама на България без граждани. Но така и така сме се събрали. Искам да помоля всички, които имат желание, разбира се, ще раздадем бели листа, да напишат до всички медии, електронни, някои реклами да ги дават след 12 вечерта. Вие снимате вече, не? Вие се смеете вече. А на мене ми се плаче. Знаете ли какви писма има до медиите? До Българска национална телевизия дойде едно писмо. По цял ден гледам телевизия, нямам друга работа. Молим ви, като давате картинки, не пускайте отдолу изречения с текстове, защото тъщата ми е простичка, мисли, че караоке ги пее и не мога да разберем за какво става въпрос. Имаше и едно друго писмо. Аз съм фен на рекламите. Не ги прекъсвайте с някакви скапани сериали, защото събирам тротила и... Знаете ли, да не се случва никога и да няма жертви, но преди 4 дни край едно наше село, дежурният в складовете за неуправляеми снаряди, Бай Георги заспа върху пулта за изстрелване. Проверяващия офицер от Министерството на отбраната в 5 влезе, Бай Георги стана и каза: по време на дежурство и происшествия нямаш. Он е каза: склада къде е? И веднага след това пуснах една реклама. Продаваме взривни вещества, тротил. Само едно парче и сте тук, и тук, и тук, и там, и там. Това добре, тук се смеем, ама представете ли си умрели от глад? Поне ние мъжете тичаме денонощно. Аз искам тези реклами да са след 12. Сядате, аз ще кажа за себе си. Уморен, ял сникерс по бензиностанцията 3 денонощия, сядам. За жалост, медията работи, телевизорчето работи, тъкма да мушна първия залък и чувам реклама. Имате запек? Не, викам, нямам. Имате. И мога да намерите лекарства по всички наши аптеки, те са проверили от 12 да сменям канала. Нитроглицерин. За вашия анален комфорт. Минавам на друга реклама. Мамо, в туалетната мирише. И
Станах и тръгнах, без да знам на къде. Срещаме един приятел, Борето. И викаш, кумба, какво въртиш в зигзаг, бе? Викам, какво върта ли? Чувам някакви гласове, чувам някакви реклами. Ходи на лекар, викам, бег, даде лекарство и съм по-зле. Що? Защото сега фъфлят и не мога ги разберем какво ми рекламира. Даде ми визитка, отидох при приятел психиатр и каза, Киро, веднага ми дай нещо, брат, че сънувам реклами. Какво сънуваш да ти определим цената на прегледа? Реко, в момента, в който заспа, простатата ми почва да алармира нон-стоп. Сънувам жена ми в тоалетната 24 часа, не смея да излезе, защото не е пила уринал. Комшията в живота с този простак не си говоря, обаче в съня няма начин, през 3 минути идва, звъни, отварям и вика, ако ти кърват венците, правиш ли някаква раза? И накрая в 4 сутринта, всяка вечер в съня си сънувам, че пия с някакви пилоти. Всички тия копелета дигат самолетите, само аз го приземявам. Обаче една баба ми каза, Тоджарче, щом си го приземил, не са кахари, преди той си го дигнал, бечедо. Още нещо ще протестираме тук с всички, и то симпатични приятелки, момичета, които молим да дават на нас българските мъже понякога и ние да гледаме телевизия. Тая вечер Григор почва в Майами. Нашите играят. Аз, ако съм вкъщи, няма да стана. Обикновено жена ми се събрала с приятелки и който пусна тия сериали, ние го издирваме. Ако го открием, вие няма да гледате, момичета, нито един сериал повече по телевизията. Оня ден се прибирам спортно мероприятие, тък му да включи, жена ми каза, разкарай се, с приятелки съм, започва поредния сериал. И сериала почна. Listopad. По едноименен роман решатори участват Hakan Şükür, Fatih Terim, Гюлвен Коктан, сценография Вежди Рашидоğlu, режисура Lütfi Местanoğlu, продуцент Ахмет Догanoğlu. 2858 епизод. И гледам една по-едра от мен женица, се обръща към един бабанка с мустаци и каза, о, Али Раза, изпий си лекарствата, Али Раза. Чок разил, чок сир, чок майтал. А оня се обърна към едно младо момиче и каза, Ферхунде, ти внесе омраза в сърцата на моите деца. Миро, не соче вас. Но в 2228-та серия ще го върнем тъпкано. В този момент влезе детето на комшиите и вика, че Чумитко, кога руските сериали ще ни освободят от турските? Побъркахме децата. Влизам в другата стая, моите казаха, разкарай се баща ми нов български сериал. И гледам. Стефан Данилов продава мол. Жоро Кадурин, приятел от Пазарджик, не иска да го купи. А една ленчето се мотае между двамата и се чуди на кой да прибере парите. И ония ден го срещам и викам, Стефане, приятел си, най-сетне запомни ли, че с Богом се пише с С. Иначе трябва да ти викаме, Стефан Данилов играе в сериала Сдъклен дом. Аплодисменти, уважаеми приятели! Кратък преглед на сериалите. За Михаил Дюсев. Не, стига. Пай ме кръсти мозъка. Така, аз се извинявам, че така официално, ето пред толкова много хора, че Сега трябва да станеш доцент, щом си мозък. Да, че ти пуснах така да ти казват хората генерале. Ама ти си генерал сега, няма какво. След като мен тури Симеон мене, сега ти си генерал. Уважаеми приятели, да не се заплесваме много, защото тече времето. Цъка. Къде ми е телефона? Чакай, че много ме кориха за телефона, че съм си гледал непрекъснато телефона по време на представление, обаче те съобщенията не спират да текат. Къде ми е Viber? Ето го. Съобщение. В момента се провежда много важна, дори историческа среща
някъде, колко е часа сега наше време, 9 без нещо, там си е идеално, жега, край Сицилия, яхта, двама лидери на два различни клона на мафията за първи път се срещат помежду си, за да обсъдят бъдещето на един член на България без граждани. Един виден член на България без граждани. Така. Чекай. Така, уважаеми приятели, тези бутилчици ето там на маршала отгоре няма да стоят да ни красат нас. Ами на маршала на ти. Да. Както знаете, както повечето от вас са слушали, след като имаме песни, имаме реклами, имаме сериали, радиосериали, спорт, доктора ни гостува, имаме и много продуктово позициониране в нашето предаване. Хей, приятели, нови и стари, елате да ударим табла с гомари. Имаме си джингъл и то много добър, приятели. Сега, време, разбира се, един от вас, двама от вас в тази част от нашата серия да си спечелят тези две прекрасни бутилки. Как става работата? Къде е Мария? Мария ще помолим нашата медицинска сестра да бъде сред вас в публиката. Сестро, така, ето я Мария, виждам, че излиза. Доктор Ненков винаги има много добри истории, които имат неочакван край. Надявам се повече от вас да проявят желание да завършат историята, която ще започне доктор Ненков. По силата на аплодисментите предлагам да определим кой ще я спечели. Но за целта казваме историята, доктора казва историята, вие вдигате ръка, Мария ви довежда на сцената, довършвате според вас историята, чакаме аплодисментите и така. Който спечели си тръгва с тая бутилка. Докторе, първата история, моля. В една мъжка глава влязала една женска мисъл. Разхожда се по коридорите, отваря вратите, никой няма. Празно. От последната врата, най-прогнилата с най-ръждясалата дръжка, се показала една стара мъжка мисъл. И женска казва, какво става, тук няма никой, бе. Какво е казала старата мъжка мисъл? Браво, победител! Мария, нека да дойде тук на сцената. Кой беше? Господина с очилата, заповядайте, дайте на сцената. Какво казала мъжката мисъл? И къде да са всички сотолци? Тоест, къде да са мъжките мисли? Имаше една хубава карикатура. Мишо, не знам дали си е виждал. Да. Господ подава един член на Адам и му казва, ето ти нещо да мислиш тук. Как се казвате? Борис. Борис? Ето това пломарие за вас, ама вие си го спечелихте просто защото отговорихте правилно и бързо на историята. На здраве! Имате ли да ни кажете още нещо? Абсолютно. Искам да даря бутилката на екипа, защото знам, че доктор Ненков много я обича. Знам, че и господин Тоджаров още от малък сме го слушали като кремиковски работник в квартал Подуене. Се събирахме на една уличка и го слушахме, той беше на първия етаж. Затова искам те да го изпият за здравето на всички нас и да продължават да ни веселят. Боре, благодаря. Ще ти кажа отговора, изчакай на второ. Благодаря, Боре. Сега... Мозък така ме го. Това беше хубав жест. Не. Това беше хубав жест. Ма за Кремиковци ще стане дума още тая вечер. Малко по-късно. Добре, че Дон Тоджарини не пие. Вие сте докторе. Много хубаво тръгна играта. Да, ама виж колко така, айде в крайна сметка може и да крещите. Сега какво да се водиме по сцената? Няма да остане това. Ама на сцената трябва да дойде да си вземете наградата. На една сграда, не много висока, няколко етажа така, на покрива. Следваща история това. Да, това е втората игра. Втората история. На, как се казва, улука, две котки си създават котенца. Те са кресъци, то е траскане с ногтите и като се извъртат отгоре двете котки, се изпръщат с краката на проститутките долу, които седят и си чакат клиентелата. Случайно минава едно цигане. Какво е казало цигането? И бати мълчанието. Хайде. Мария, виж, има ли желаящи? Дигайте ръка.
за довършване на историята. Докторе, повтори я. Две котки. Така. Какво? Кой го каза? Айде! Айде, тук на сцената. Айде на сцената. Аплодисменти. Айде не се свивайте, заповядайте. Всъщност точно така е казало цигането, какъл падна ви рекламата. Ела го. Браво, това е верният отговор. Как се казвате? Елтимир. Елтимир. Откъде идваш, Елтимир? От София и от работа. Идвам, благодаря. 16. Поплуване за морето. Да, за мората е голям треньор на България по плуване. Така, дестинация. Браво! Плуване. Аплодисменти. Ама то такъв отскок извади, от работа идва такъв отскок извади. Ето това пломария за тебе. Ти си го спечели абсолютно честно. Не. Няма геф, Защото дълго време нямаше отговор. Ти искаш тя силно. Сега не сме се събрали да ни ги дарявате на нас тия бутилки, уважаеми приятели. Ама ще ни обвинят. Докъде ще го докараме така? Ние може да ги превъртиме 9 пъти тия бутилки. Да. Ами понеже добре ни се получава играта, 2 литра сме напред, продължаваме с играта. Не, шегувам се. Да, стига толкова, не. Да я кажа, че ми е дошла. Айде кажи, ама си го разкажи. Прибира се Манго вкъщи, пап на вратата, те живеят всички в една стаечка. И вика, и казва, айде всичкото чаве навънка с майка ви, ще умираме. Децата подчиняват се, бащи на воля, излизат от къщата. Обаче сега как ще им умрат майките и бащата? Те се скусили децата много, дигнали най-малкото да гледа от прозореца какво става вътре. И то гледа и така ще му падат очите. Други вика, какво става бе? И той вика, ама умре, нататък ще му бърда газа. Така. И тези дни се обадиха от квартал Факултета, където наш ром хвърли фаса по погрешка в бараката, в която живееш. Дойдоха неговите застрахователи. Ще ти пишете 60-инчова плазма у антрето, 4-инчови такива в хола. Стой бе, това беше 3 на 3. Прия съм ремонт и всичко изгоре бе. Имам още 6 стаи, не може да докажете. Аре, давай, рекой, застраховател. Пишете, имам 6 дечица, 6 стерео, не, 6 квадро уредби, изгореха, 4 халдилника, 6 фризера. Един от застраховател каза, спри, ти нямаш ток. Пишете и генератор Хондо от най-скъпите и той изгоре. И докато пътувахме насам, продължаваме, не знам някой дали е бил долу заради матча, страшно задръстване. Особено на Орлов мост. Мъжете бързайки се гледаха нервно, но си мълчаха. Една ромка с едно дете обикаляше и чукаше по прозорците. Един я отвори и каза, какво ма? Дай 2 лева за детето. Той даде и затвори. Тя пак почуката отвори и каза, сега какво? Вземи детето, де. Ако някой се прибере, не му се сърдете. Това е историята. Господин Дюзев, какво става? Ами питат тук за разни членове на България без граждани, питат за други членове на България без граждани. И така, уточняваме. Издирваме. Издирват Агоп. Ето, намериха го. Агоп. Уважаеми приятели, познавам 2 души, мои приятели, които се справят перфектно с имитацията на един голям българин. И това е Тодор Колев. Светла му памет. Чухте, между другото, аплодисментите са за Тодор Колев, разбира се. Чухте преди малко и джингъл на Джоко Росич, който също беше наш голям приятел и на сутрешния блок. Също голям българин, ако и да не беше роден българин. Да, познавам 2 души, които и познават лично, разбира се, и имитират прекрасно Тодор Колев. И като се видя с тях, всеки път им казвам, абе, Шкумба, Райчев, аре заради мене, дайте малко, единия реплика от филм, другия реплика от филм и си правят едно такова много приятно състезание. Решихме да го направим и на сцената на приятели мои. Нямаше още никакви хора около кафето Кристал. Късите рокли бяха на мода, Емил Димитров едва беше запял.
Vino Arlecchino силно лече и вина облече дългата тягостна нощ. Кордов намери вълшебното цвете и света стана по-малко. Дъждът, който чука в листата, с него тогава горяхме от обич. Лили беше малка съм аз, а на витуша облаци нови се прегръщаха сякаш над нас. Коста Цонев тогава пред всички обяви: микрофонът е ваш. И излезе Богдана самичка и запя зелено око. Момиче откри за Боян колко много неща са красиви. А пък Божунов така и до днес не разбра, че и розите май са добили. Та да ви чуя. Здравейте. Ти, момче, закънташ се, защото аз съм за Ямбо. Сънено, Какво? 6 пъти се женя чичак, без да го желая. Защо така ме момче? Обществото ме принуждаваше. И сега, когато за първи път в живота си аз искам да се оженя, същото това общество ми забранява. Кажи, има ли оправия на този свят? Няма и няма да има. Защото все още на всяка сватба сядат родина, милиционер, родина, милиционер, родина и пак. Така е, като той сватба не пита. Един гледа сватба, друг брадва. И забележи, че все още, доктор Ленков, и вие забележите. На всяка сватба, накрая все е една и съща песен. Хайде Айде, да оженим някого. Теодоре, на здраве горчиво, ако сте там. Почваме. Хайде! добър вечер, бе! Хубави хора, хубав край, бежорове, честит рожден ден! Какво правим? Какво да правим тук? Да развалиме работа в джойстейшъна? Какво да правим друго? Освен да развалиме работата. Танскара курока, танскара курока, танскара курока, танскара курока. Много е добре, съвсем пече. А още по-добре. Не мога да чака къде иде, много е добре. Много е добре, съвсем пече. Още по-добре. Не мога да чака къде иде, много е. Така е. Точно така, душа. Ай, че хубаво стане. Кому дава перко от самолет? Доктор Ненков дава авиомоделизъм, класове по авиомоделизъм дава доктор Ненков. Райчев дава шаси от Трабант. А у вас ли бе? Не, Опел и кара той, не е Трабант. Вече е модерен. Опа. Така. Аплодисменти, уважаеми приятели, за тези двамата разбойници. Само не знам дали разбрахте, аз Иво, разбира се, го представям Иво Речев в България, не за друго, защото той е от Шумен. А оттам започва България. Че как? Съгражданин на колегата Колев. И така, уважаеми приятели, така като гледам по сценария, трябва да се пробваме да дадем и тази метакса на някой, освен да ни я дари. Да я пропуснем тая игра, ака? Какво казвам? Кой той Да си я вземем Който тази дойде метакса. първи на сцената, той. Да. Добре, докторе, да пробваме все пак с една загадка. А този път да не я връщаме таксата, а? Стана неудобно. Ще излезе някакви пияници. Значи, да, ще кажат тук колегите от Leopard Trading, тия пък и старикаци наговорили с всичките да им ги връщат после наградите. То ще ги изпиеме, те няма да останат, ама сега защото. Ама аз си мисля, че най-бърз ще бъде Армен Назарен. Той тук тия Мелбекен зъбчета горе 40 минути, обратно пак. Ма те борците са най-добрите футболисти и спринтьорите, освен борци. Така. Според мен хората, които бегат от борците, са най-добрите спринтьори.
Добре. Понеже се отплеснахме към алкохол, тази история е малко алкохолна, която вие трябва да довършите, уважаеми приятели. Случило се така, че двама братя, за съжаление, претърпяли тежко пътно-транспортно происшествие. Закарали ги във военна болница, там ги оперирали, гласили, коландрили, те лежали в реанимация един до друг. Единият е с екстензии на всички крайници, другият е бинтован целия, само с една дупка на устата, в която влизала една тръба и там го хранели. Почнали да се поуправят и един е помолил жена си да донесе ракия за свиждането, като идва да си глътнат по глътка, че вече 2 месеца не били глътвали грам глътка. Що казах ракия, трябваше да кажем такса. Нищо. Както идея е донесла жената, сипали на единия брат така в ръката гипсираната, на другия брат му сложили в устата